Здравейте хора, аз съм TheGamer BG и в момента това е началото на моята Minecraft Pocket Edition поредица. Така преди няколко минути запуснах света и нека да започваме. Ще но просто тези ни бях заети, не можах да кача нито един клип. И така. Днеска може да очаквате един или два клипа. Зависи дали имам времето за тия два клипа. Ревкане шпирки. Съжалявам, ако аудиото на играта е силно. Правя си инструменти. Ще убия малко овце. Кравата я видях. И ми лагна. Перфект. Трябва още дърво. Клипа няма да е много дълъг, поне 10 минути. Колкото за една къща и за ще за инструменти. Да, то е за начало, не за инструменти. Тук като почна да се ми лагва. Това ми от тъпия телефон, нали? Трябва още едно вълна. Тук видях още една крава. Даже са две. Ох. Ела. Удар. Колко дърво имам? 9. Уау, това не го забелязах. А въпреки че се спаднах отстрани. Уау. Сега търся само още една овца. Като стана въпрос за нещо да търся, намерих село. Но преди селото трябва да намеря овца. Не, първо нека да отидем в селото. Да си установя там някоя къща и това е. Няма да правя къща. Имаме и Blacksmith. Ако има от нея лампите, ще си взема едната вълна. И така ще се направя легло. Да, има, ето виждам далечината. Струмно ще се установя в с малката къща пред нас с фенсовете. Но
Уоу! Уоу! Ти село е леко гличе. Сега ще видим какво има често. Бе, печката, защо има две краища? И в често намираме добре. Не, добре, ще мога да си потомя кон. Но проблема е, че няма къде да си го сложа да живее. Те гадното. Ще нямам ли. Мисля, че това село е глич. Уоу. Вие хора не мислите ли, че това село е глич? Аз мисля, че е глично. Те, че взимаме всичко, ако ма поджарят само една къща, в нея се установят. Вилиджерите ще се спасяват. Що с вилиджерите? Мога ли да трейдна? Мога ще ги заравеня. Здравей. I want to trade with you. Не може. Има къща. Кажи ми, че тази къща е здрава. Метас къща. Той входа отстрани. Супер, намерихме вилич, като за първи епизод е добре. Ще взема това. Ще си го няма да го използва. Мерси. И пак ми лагва. И... служа рангаш. Справките и бо имам, бе. Първо най-важните неща. Глич. Ей. 4 паржа ли? Сериозно? Нека да направя на врата. Моля! Броня закон, тако за първи път чувам. Ще направя бутонче. Бутон. Да има тук. Вратата е тук. Ди. Как ми тръщна този вратата? Че идиот. Давай, 5 часа. То се изпече. Леглото ми заради такива малки къщи ще горе, където ще наредя 2 торча. Един тук. Това пирамида ли е? Не. Тук има. Добре, хубаво тогава ще сложа въглите. И така, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Съскрабвайте, лайквайте, абонирайте се за мен. И... Чакайте само да оставя пълната от айтамите. Няма ми трябват. И чао, хора, до следващия път.